Роттердам, Шумен. Реджеп знае как става. Реджеп знае как става. Реджеп от Роттердам тихо прави играта. Шумен в сърцето, там му е силата. Най-оборотния, без много шум. Докато гледа другите, той вече е бум. Реджеп от Роттердам винаги сход. Не бърза излишно, но стига върхов код. Кой ще го стигне? Трудна задача. Докато мислиш още, той вече обръща. От Шумен тръгна, научи се рано, че в тая игра не става само с желание. Гледа, мълчи, но смята добре. И като дойде време, взима си всичко, нали? Не говори много, това е стил. Движи на тънко, но винаги стил. Другите викат, правят се на големи. Той само действа и печели системи. Реджеп от Роттердам тихо прави играта. Шумен в сърцето, там му е силата. Най-оборотния, без много шум. Докато гледа другите, той вече е бум. Хей, това е тарикат работа. Не е за всеки, трябва ти глава. Един ход напред, винаги мисли за това и печели, без да рискува излишно. Реджеп, без излишни думи. От Шумен до Роттердам прави си суми. Най-мощния, но тихо върви. Истинските знаят кой как стои.